Хей, хей, здравейте, Боко семейство! Добре дошли в Холсъм Боко Лайф, аз съм Анна и в днешното видео ще ви покажа три рецепти за любимите ми три вида сладолед на айскрим, но по-скоро нещо средно между айскрим и сладолед. Все още лятото не е свършило. Искам да ви чуя, ако сте на моето мнение, оставете ми коментар отдолу, дали бихте хапвали сладолед до края на септември или ще се въздържите и вече преминавате на вълна тиква. By the way, облечена съм с новата си Боко тениска банани в жълто и това не е случайно. Ще намерите линк към нея долу в описанието и се надявам да ви хареса толкова колкото и на мен. Това не е случайно, както казах. Днешните три вида сладолед ще бъдат направени с една обща основа от банани, кокосово мляко в кен, пълномаслено, както и ще добавим различни допълнителни продукти, за да получим трите прекрасни вкуса, които съм подготвила. Първият е солен карамел с форми, орехи и ще си направим домашен карамелен сос. Ще бъде невероятно, повярвайте ми. Вторият вид е шоколадово фъстъчен с бисквитки. Искам да ви чуя. И третият вид ще бъде матча с малини. Тези сладоледи са веган, без млечни, без захар и без глутен и са абсолютно подходящи за всеки, дори да не сте веган, заслужава се да ги опитате. Няма да ни трябва машина за сладолед, ще ползваме единствено кухненски робот или блендер, като аз в този случай ще използвам новия си любим блендер Multifresh от Delimano, за който искам да си поговорим набързо преди да преминем към рецептата. Затова ще се прехвърля отзад, за да мога да ви разкажа малко повече нагледно. Наскоро се здобих с този блендер Multifresh от Delimano, който не знам дали е окей да му слагам само едно определение блендер, защото той е мултифункционален и наистина запазва свежестта на всички продукти, затова се казва и Multifresh. Знаете, аз съм много претенциозна от към блендери. Тествам този от близо месец и вече наистина мога да говоря съвсем уверено за него, че е прекрасен и абсолютно подходящ за вас, ако вие не разполагате с огромен бюджет за изключително скъпи електроуреди, блендери и така нататък. Ако вие искате да преминете към един по-здравословен и най-вече към веган начин на хранене, знаете, блендерът е един от основните уреди, които аз препоръчвам за да присъства в една кухня, защото всичко в здравословното хранене е свързано с приготвянето на свежа храна. За мен, аз наистина използвам блендера най-често от всички останали електроуреди, затова искам набързо да ви похваля този страхотен Multifresh. Multifresh е с мощност 800 вата, аз винаги препоръчвам минимум 600. Тоест, ако вие искате да приготвите домашно ядково мляко, ядково масло, смутита и така нататък, гарантирам ви, както и блатове за суров торт, които са изключително лепка, ви знаете, когато комбинираме форми с ядки, особено от тези сурови и не пускат толкова мазнина. Знаете, че става много трудно, постоянно трябва да се разпърква. Смея да твърдя, че вече съм тествала този и 800 вата са абсолютно достатъчни за начинаещи и за семи-професионал като мен. Така че абсолютно това ви е абсолютно достатъчно да започнете. Този уред е много важен и ще ви обясня защо. Защото той създава ефекта вакуум, т.е. можете да го използвате, за да вакуумирате докато блендирате. Не знам дали се вижда достатъчно добре, ето така ще ви завъртя. Можете да вакуумирате вашите смутита, абсолютно всичко, което правите, буквално. Знам дали сте забелязали, когато приготвяте зелено смути или друго смути, как винаги остават едни балончета. Всъщност готвенето на този вакуум мейкър, така да го нарека, е, че когато се постави, има опция, която се включва вакуум блендинг и когато блендира с това устройство отгоре, фактически се запазват тези ценни минерали и вещества, които по принцип се изгубват много по-бързо с абсолютно
защото не влиза въздух, т.е. кислорода не, няма влияние на тях. И също така можете да си го приготвите примерно вечерта за другия ден и сте сигурни, че консумирате свежа и прясна храна, дори да си го изсипете в купичка или да си го поставите в каната и да си го сервирате на следващия ден. Просто запазва се свежестта. Много е удобно, защото отгоре също има опция да се отваря, отдолу също може да се сипва, супер удобен е. Много съм доволна. Тествала съм я тази кана, съм я тествала както за смутита, така и за разбиване на сосове, за платване на торти, ползвала съм я и за приготвяне на ябкови масла в по-голямо количество, иначе си имам друга любима приставка, ето тази. Която е по-маничка и е специално за смиване на семена, ядки, кафе. С нея можете да си направите пудра захар от обикновена кафява захар, примерно или от кокосова. Можете да си направите от стевия, също стевия направо от чайна кристалчета. И с нея можете да си приготвите и ядкови масло, като аз съм я ползвала в момента, за да си разбия форми на перфектен карамелен сос. Искам само да погледнете. Малко по-късно ще видите и във видеото, но ето това е перфектно разбити форми с малко ядково мляко. Изключително мощен. Изключително съм доволна, наистина. Тази приставка се разбива на всякакви сосчета и дресинги за салати, веган майонези и така нататък. Изключително съм хепи. Тази кана е много чудотворна, ще ви кажа защо. Тя е вълшебна направо, защото тя между другото се вади и поставя изключително лесно. Само се надига и работи с магнит. Първоначално имах една много смешна случка, когато я използвах за първи път, не бях прочела добре описанието за работа с уреда и започнах да я върча настрани, тя не помръдва. Виках Живко да идва да ми помага, държи я то, я се дърпам, обратно не става и накрая. Много смешно беше, защото накрая се бяхме преценили, че сме разгорили уреда още на първия ден. Отидохме до магазина Делимано в нашия град и там той просто попита, извинявайте, можете ли да ми кажете как да се развие каната? И жената му казва, да, тя се повдига. И направо много се смяхме на тази случка. Както и да е, наистина много удобно и лесно се работи с нея. Важно е да затворите правилно капака, има заключване. От тук може да се отваря и да се наливат примерно допълнителни съставки по време на приготвянето. Да, тази кана основно може да се използва за приготвяне на горещи супи. Наистина е чудно как можете за нула време има опция heat blending. Т.е. можете да си слагате зеленчуци, да налеете гореща вода, примерно, и да си пуснете опцията heat blending и да си направите супа. Признавам се, все още не съм си правила супа, но си направих сос за mac and cheese и той беше толкова уникален и вкусен. Просто в него се слагат сварен картоф, сварен морков, кашу, което бях натиснала предварително, и ядково мляко и допълнителни съставки, които можете да намерите Instagram. Ако искате, пишете ми коментари, ще ви оставя и отдолу. Да, много лесно и бързо приготвих този сос и беше топъл и много бях доволна като цяло. Всъщност този вакуумиращ уред е не само за вакуумиращо блендиране, а също с него можете да си вакуумирате свежи смутита, които сте си приготвили току-що, както и супи, и да си замразявате. Трябва да разполагате с такива специални кубички, които можете да се закупите от сайта на Делимано, както и от всеки техен магазин във вашия град. И всъщност с тях можете да се замразявате свежи зеленчуци, които сте си нарязали, примерно за съхранение, свежи плодове, дори месо. Интересно наистина. Като това се свързва с един специално маркуче. Ето го и него. Днес съм все още, просто ми останало време да пробвам и това, но предстои, тъй като тъкмо ще се приготвям зимината, така да се каже. Ето това маркученце, което се включва към самия вакуумиращ уред и явно самите турбички имат такава специална дупка, то даже е показано. И вътре се сипят продуктите, се пуска на вакуумиране, има една такава опция вакуумиране, вакуум
и фактически така се получава съхраняването за дълго на свежите ни продукти, тъй като знаете, кислорода доста помага за състаряването и за старението на продуктите, така да кажем, така че по този начин вие ги съхранявате свежи. Също така, по същия начин можете да използвате и специални кутийки, които също още не съм тествала. Аз си взех само една всъщност. Ето тази, в която с радост бих си съхранявала свежи, примерно половинки или други плодове, които да останат наистина свежи. И ето така, отгоре се свързва уреда. Сега няма да го правя, ще ви покажа това в друг клип. Нека да преминаваме към основната част, а именно рецептите за трите вида прекрасен сладолед. Между другото, побързайте, защото сега проверих в сайта на Deliman.bg, че този уред, прекрасния Multifresh в пълния си сет, се предлага на страхотна отстъпка от 240 лева вместо 320, което е редовната му цена, а с кода ми AnnaFD можете да го закупите и с безплатна доставка до 20 септември включително. Ползвайте линка, който съм поставила долу в описанието, за да можете да се възползвате от тази страхотна промоция с безплатна доставка чрез моят код. Изключително много ще се радвам, ако бъда полезна и ако досега сте си търсили точния уред за вас и сте го намерили в лицето на Multifresh. Това е от мен, мили хора. Това бяха трите рецепти за веган сладолед, който можете да се приготвите бързо, лесно и за нула време в домашни условия, без да разполагате с машина за сладолед.
Предполагам, че ще сработи с всеки един кухненски робот или блендер, който е с минимална мощност поне 600 вата, но за по-добри резултати ви препоръчвам минимум 800 като мултифреш. Коментирайте отдолу кой от трите вида бихте опитали първо, кой ви е любим, кой ще ви бъде любим според вас, смисъл кой вкус бихте предпочели. Много скоро очаквайте нови видеа, свързани с веганството. В тази връзка исках да ви благодаря страшно много за позитивните отзиви и вашата подкрепа и страхотната обратна връзка за видеото ми защо станах веган, което споделих съвсем скоро. И ако още не сте го гледали, ще го откриете в описанието долу към това видео. Надявам се, че ще го гледате и че то ще ви бъде изключително полезно и информативно. Благодаря ви, че бяхте с мен и гледахте това видео. Ако имате предпочитания за бъдещи видеа, свързани с веганството или някакви конкретни рецепти, моля напишете ги в коментар долу. И ако ви е харесало това видео, не забравяйте да го харесате, да го споделите с приятели, да натиснете камбанката отдолу, за да получавате известие винаги, когато кача ново видео. И отново, ако искате да се здобиете с такава тениска, можете да откриете линка в описанието. Пращам ви много любов и светлина, много тъги и прегръдки виртуално. До нови срещи!